Вече се намираме в залата за заминаване на пътниците. Чакаме всеки момент да ни обявят по мегафона. Тук явно има няколко полета, защото яко чака рака. Едното е, че снима Калянчо. Здрасти! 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 Ето там има зала за пушачи. Тук нагоре на втория етаж има ресторант. Тук има разни като нас туристо-комунисто. Тук е Ориент кафето. Там ни проверяха за багажа. Пиу.